Добре, Мими, ти започни. Така, а, на морето, нали, ние бяхме всеки ден заедно, ама буквално по всяка секунда бяхме заедно, защото бяхме и бунгало до бунгало и дори като обядваме, вечеряме или там, каквото е, се гледахме, защото бяхме от бунгало до бунгало. И веднъж отивахме на плаж и се бяхме скрили за един храст, с един лист хартия и химикалки някакви глупости и записвахме на него как трябва да направим менюта. В смисъл, еди си колко лева, кюфте, салата и така нататък. И се отдена за тях да бъдат от мокър пясък, салатата и тези глупости от водорасли. И отидохме там и Не, бяхме... чакай малко, не беше така, бе. Ние бяхме пред бунгалата и там записвахме на някакви листчета менютата. Бяхме скрили някога, не помня пак със същото нещо. Да, бяхме скрили нещо, не помня какво. Да, и като отидохме на плажа, жените ни бяха от Хартия от някаква и тетрадка. ние слагахме веднага, както изваждахме мокрия пясък, веднага без да го чакаме да изсъхне, го слагахме върху това и само го обаче хартията, нали, ние сме много хартията, се късаше и ние бяхме много, много, много разочаровани. А пък с водораслите, боже, боже. Беше ужасно и така не стана ресторанта и беше отвратително.